Ξέρεις? Ja? Кажи на камера. Кажи бе. Известам стъпица за зайци. Стъпица за зайци. Сине, ти ще правиш, ако надливаш терената? Не. Ей, животни, дивини! Не, бе, тупе и овойца, и пирко. Теле! Ене едно човече иде, ей! Ене го. Не сбуца. Че са свините да ме крадат? Жандар, стъпица бе, кай си? Как ова е стъпица, я не знам. Що трябва да го намалиш? Или не, а? Много е горе, да. Подоле бе, дай го цъглата, доли.